Има места по света, които те привличат като с магнит. Стигнеш ли веднъж до тях, не можеш да се откъснеш. Такова магнетично място са Родопите, една мека и топла планина, белязана още от времето на Орфей със знаците на божественото и изключителното. Имаш усещането, че тук сякаш Господ е слязал, за да дари рай на земята. Без да искаш, очите ти се отварят да видят този, колкото тайнствен и загадъчен, толкова и реален земен свят. Душата ти се пробужда и изпитваш желание да превърнеш в музика разноцветните звуци на утрото. Потъва Родопа в зелено сияние. Слънчев лъч се оглежда в росата. Чертая сребриста пътека с ората към тревистия бряг, целунат от изгрева. Лазурно-синият небосвод се отваря да пропусне колесницата огнена на жаркото слънце, поело по пътя си земен. Изпращам с него душата си птица, да види света от високо и пленена от красотата на всяка искрица да се върне при мене отново. Доспат е разположен в южната част на Доспатската котловина, намираща се в западните Родопи. Градът е административен център на община Доспат, включваща 8 населени места. Покрай Доспат преминава едноименната река, която извира от подножието на връх Гюл-Тепе и прорязва цялата котловина. Южните склонове на Велийшкия дял на Родопите са слабо изразени и завършват полегато около Доспат с връх Хисаря, висок 1225 метра, и Кел-Тепе, които го обграждат от север и изток. 3 км по-на запад се издига един от най-високите върхове в района – Къл-Къл, висок 1440 метра. Изложението на Доспат е югозападно и слънцето го огрява през целия ден. Теренът е стръмен, средната надморска височина е 1250 метра. Градчето е отдалечено на 80 км западно от Смолян и има около 3000 жители. Красотата му се отразява във водите на язовир Доспат и в боровите гори, които го опасват от всички страни. Огромните възвишения на запад Дъбрашкия рид и на северозапад Велийшкия дял сякаш бдят над него.
Както навсякъде в Родопите, и в Доспатския край се откриват следи от различни култури. Старотракийски некрополи, калета, манастири и светилища. Запазен е старинния мост Кемера, наречен така заради великолепния извит свод над малката река. Тук се докосваме до историята, защото според изследователите мостът датира от римско време и е част от трасето на големият римски път, свързващ Филипополис през Родопите с Никополис ад Нестум. Исторически се приема, че Доспат е много старо селище, съществувало още преди времето на Второто българско царство. Писмените сведения за Доспат обаче датират от края на 16 век. По различни причини – войни, пожари, епидемии и бедствия – селището 3 пъти е сменило местоположението си. Към средата на 19 век Доспат вече е съществувал на днешното си място. Животът на доспатчани в миналото не е бил лек. Хората старателно обработвали малките си ниви, пръснати по склоновете на планината. Грижили се и за големи стада добитък. И днес отглежданите в района картофи са с много добри вкусови качества, а по пасищата и ливадите растат безброй ценни билки, които зареждат с целебна сила тукашното краве и овче мляко. Родопите нямаше да са това, което са, без хората от този край. Хора с широки души, като планината, която ги е приютила. Смек и галевен говор, с вроден усет към красивото и доброто. Неразривната връзка с миналото, силата, с която природата ги е дарила, местните хора пресътворили в песни, понякога тъжни и лирични, друг път весели и игриви, но винаги истински като живота. Да подредиш думите в песен е като да съградиш чешма. Да потърсиш извора с най-бистрата вода, далеч в недрата на земята. И както песента извира от дълбините на душата, за да донесе наслада, така доведената от чешмаря животворна вода дарява пътника с прохлада. Отколешна традиция в Доспатския край повелява за всеки член от фамилията да се съгради чешма. Хората са превърнали в култ този труден занаят, а славата на доспатските майстори чешмари отдавна се е разнесла отвъд планинските била.